Ще ме интересно, може да го имам. Продължаваме и после на Билла може да си говорим колкото искам. Айде продължаваме нататък с 5 гигахерца. Така. При 5 гигахерца, тъй като имаме много повече бендвит, ми кажи им. Да, каналчетата ни са тук малко повече и вместо да имаме тази стъпка от 22 МГц, хората решават на 5 ГГц да го направят малко по-различно и при 5 ГГц имаме канали от 20 МГц и след това обаче се появяват няколко стандарта, които казват, ами вие знаете, че ние можем да ги групираме тия канали, вместо да ползваме един канал от 20 МГц, може да ползваме вече канал от 40, от 80, от 160 МГц. При което вече, ако върху един канал от 20 МГц не може да предаваме 54 Мбита, не, един канал от 40 МГц очевидно може да предаваме 100 Мбита, не така? И това нещо така се умножава и реално вече имаме гигабитови wireless-и без проблем. Въпросът е, че в момента все още се стандартизират тия неща, съответно много от тия вече гигабитови wireless-и все още са... Ние го направихме, можем да си говорим само с нашите девайси. Имайте го предвид. В момента мисля, че бяха до към 300-500 мегабита. Да? А имаш ли някакви дето са на 2 честоти смисъл и на 2-4-5? Така. Има wireless-и, които могат да работят едновременно на двете честоти. Трябва да имате предвид обаче, че тук се използва time dilation, разцепване на времето. Съответно, в един момент от времето работим с единия wireless, т.е. на 2.4, предаваме или приемаме на 2.4, в другия момент, абе скри се, не? Така, в другия момент говорим с другите девайси на 5 GHz, при което проблема на това цялото нещо, ако се усещате, е, че нито сме толкова добри на 5 GHz, нито сме толкова добри на 2.4 GHz. Втория проблем е, че на 2.4 ГГц реално имаме по-голямо забавяне, съответно трябва да чакаме много повече време, за да дойде информацията, отколкото на 5 ГГц. И имаме друг проблем, който е свързан с това, че на 5 ГГц никога няма може да постигнем скоростта, която искаме. Ако искате да работите на двете честоти, търсете девайс, който реално има две отделни wireless платки. Една, която работи на 2.4 ГГц и друга, която работи на 5 ГГц. Тогава, вече като имате два отделни девайса, нещата работят много по-добре, защото един физически си гледа само девайсите на 2.4, а другия на 5 GHz. И готиното на тия девайси е, че е възможно да обединяват каналите си. Тоест, могат да обединят 2.4 GHz, 54 Мбита, колкото има, и другите, примерно 300 Мбита, които има на 5 GHz, и да направи 350 Мбита. Има такива wireless девайси, които като го правят това нещо, могат да направят фул бендвита на абсолютно всичко, което имат на разположение. Но за тези ще говоря утре, окей? Okay? Просто не съм се подготвил за това, ще ви сложа слайдове. Аз не иска даже добавя слайдове тук. Друго важно нещо тук за 2.4 и 5 GHz. После ще ви кажа, забравя. Така, ефир. Има един единствен ефир. Разбрахме от това нещо. Ефира е това, в което аз говоря. Не, там не ви говорят от телевизора, също ефир. Дизайн на физическата среда, това мисля, че вече ви го разказах. Надявам се, ме разбрахте за какво говорим. Физическата среда е една цяла, една единствена и е проблематична. Така, имате параметри на тази физическа среда, които са ни много важни. Примерно, ако сложим два девайса да си говорят един от едната страна, един много голям лист, метален лист и другия от другата страна на този голям метален лист, трябва да имате предвид, че в зависимост от антената, която използвате, сигналите може и да могат да прескочат през листа отзад към другия девайс, а може и никога да не стигнат. Имате антени, тези антени са няколко типа, имате насочени антени, т.е. те могат, ето е така, само насочено към вас ще може да предава и назад изобщо няма да предава и няма и да може да чува. И имате такива, които са omnidirectional се наричат. Те са един прът, което по-често виждате. Не? Един прът, който лъчи навсякъде. Като лъчи в малко странна форма. Имам друга презентация за тия неща. Така, имате тая прозрачност на средата ви е
че примерно, ако нямате директна видимост, пряка видимост между клиента и wireless и излъчвателя, клиента може никога да не чуе на wireless сигнала. Друг проблем е, примерно, ако имате хълм, представяме си тук Витоша за едно хълм, че я взимаме, и от тук от София пускаме някакво АП, да кажем, в центъра, и излъчваме, дори с насочена антена, излъчваме към от другата страна, примерно в Чуй Петлио се пада точно от другата страна на Витоша, така както сме, и в Чуй Петлио няма да го чуем този сигнал, защото той просто ще отиде нагоре към космоса и никога няма да свие надолу. Не работи по този начин радиосигнала. Мисля, че сте неясно с това нещо, гледна точка на това, че всеки от вас е слушал радио в колата и знае, че като слезе надолу някъде и вече не се чува радиото, като се качите обратно горе на бариера, вече се чува. Мощност на сигнала... Имайте предвид, че колкото е по-мощен сигнала, толкова е по-далече се чува. Обаче имате и втори проблем. Колкото е по-мощен сигнала, на близките клиенти им звучи изключително неприятно. Сигурен съм, че вие сте чували запис, аудиозапис, при който тези, които са записвали, са усилили супер много микрофона. Това, което се случва е, че тъй като микрофонът е много чувствителен и много силно се чува този звук, много голяма част от това, което казва човека или музиката, която сте се опитвали да запишете, реално е няма. Защото се чува шум. Един много голям шум. Сещате ли се? Това е проблем с мощността на сигнала. Има друго важно нещо и повечето хора казват, аз ще направя АП-то ми да излъчва на максимум, на 500 мВт. Което 500 мВт хич не е малко. Имайте преди, че радиолюбителите им е разрешено максимум да излъчват с 5 Вт. Това е максимум. И вие, принципно, ако излъчвате wireless сигнал с 1 Вт и примерно сте мъж и минете пред антената, след това няма да имате деца. Имайте ли теб, няма да казвам ни други неща, няма да имате деца. Така че 1 Вт е много мощно нещо и вие по принцип не би следвало да сте изложени на 1 Вт радиомощност по принцип на дълго време. Особено в тези частоти на 2,4 ГГц и 5 ГГц. Така, в други частоти е малко по-добре. А Wi-Fi вкъщи на колко излъчва? Обикновено на 100-200 мВт максимум. Което пак е доста силно. Не, достатъчно е за да го чуеш примерно на 100 метра, но не повече. В случая в вашата къща, примерно, тъй като със сигурност в апартамента ти имаш някоя, или имаш шайба, или имаш целият ти апартамент от бетон, съответно, може да не се чува и съседната стая. Толкова ниско е. И не ти пречи. Тоест, направим се достатъчно изследвания, wireless-а не пречи. Аз не си изключвам wireless-а за бебето вкъщи. Така ще ви го кажа. Чувствам се сигурен. Така, но със сигурност не бих качил бебето горе на покрива, където мога да се сложа съвсем скоро една антена, която ще лъчи с 5 Вт. Така, GSM-ите лъчат повече отколкото wireless-те в моментите, когато набираш или тебе те набират. Така работи протокола. Тоест те лъчат пъти повече, 2 или 3 пъти повече. Би трябвало да ви е станало ясно, защото като си говорите по-дълго време, 10-15 минути с гаджето, и на ухото ви става много горещо и се изпотява. Обикновено след това си гледате, тая мацаница се получава от това, че тук много се нагрявате и се нагрявате от тия радиочастоти от телефона. Не това, че телефона ви се е нагрял. Имайте го пред. Не телефона ви се е нагрял. Телефона ви лъчи, пече ви. Вие сте като едно пиленце, дето се пече, докато си говорите с човека. Затова има много хора, които говорят така на телефона. Далече. Много се притесняват. Ако не са ви дълги разговорите, няма проблем. За прозрачността ще се върна, защото не го обясних правилно и повече говорих реално за разпространението на сигнала. И пак преди малко се сетих, но някой ме пита, трябваше да добавя нещо тук. Добре, затихване на сигнала. Колкото по-далече отидете от излъчвателя, толкова по-тихо чувате частотата. Съответно, ако правите амплитудна модулация, така както ви показах, проблема е, че разликата в амплитудите е много малка и това нещо ние наричаме затихване на сигнала и не се вижда. Разбирате, ние сме направили много голяма разлика в началото, примерно на 10 метра от излъчвателя, се е виждала голяма и малка топка от сигнала. Обаче на 100 метра, виждаме, малка е много по-малка, ама не е много по-малка, просто е, защото има и шум все пак в тая среда, е малка и малка точка. И може да различите едно от нула вече, което е проблем с затихването на сигнала. Затова повечето wireless устройства мерят нойза, много важно е колко нойз вие чувате.
Така, влияние на сигнала от атмосферните условия, значи, предполагам, сте наясно с географията на България и близка Украина, примерно, от Варна, нормално, не бихте чули никой от Украина или от Русия, да кажем, особено по-навътре в Русия, никога не бихте го чули на радиочастота. Обаче в момента, в които е лошо времето над Черно море или малко по-нагоре в Румънско, се оказва, че съвсем спокойно може да чуете хора от Украина, от Естония, от Русия. Причината на това е, че радиосигналите се отразяват в облаци и такова лошо време и продължават надолу. Съответно, тези, които по принцип биха отишли нагоре към космоса, се връщат обратно и вие така може да чувате на хиляди километри разстояние сигнали. Дори такива, които са били излъчени само с 5W мощност, ги чувате доста по-добре. Не такива, които по принцип не бихте чували никога. Така, прозрачността, сега се чуя как да го обясня, извинявам се за което. Доколко средата, през която вие предавате сигнала, не ви затихва сигнала. Това е прозрачност на средата. Това означава, че примерно през една гора, където има много дървета, имате, да кажем, прозрачност 50%. Обаче ако имате панелен блок, прозрачността между стените на този панелен блок е много малка. Не, да кажем 20%. Сега, разбирате ли, това е доколко ви пречи средата, в която се намирате, ви пречи да премине радиосигнала. Ако имате Faraday в кафе, 100% пречи. Не. Това е идеята. Прозрачност на сигнала. Що бих разказвали всички тия неща? Защото те всичките са свързани с сигурността. Не. Особеното е, че ефира, тъй като е свободен, всеки един може да слуша. Не. Това е много важно. И тъй като е стандартизиран, всеки с wireless девайс знае какво вие предавате, т.е. начинът, по който вие го предавате, и няма нужда да не е някакъв голям проблем да го подслуша. По никакъв начин вие не можете да го скриете, освен ако не направите, примерно, една траба метална и си измислите някакъв много готин предавател и насочен антена, която да не пречи това, че радиосигнала ще го предавате през траба. Това е много странна ситуация. Никой да не може да слуша този радиосигнал през трабата. Което не е много ефективно, по простата причина, че тръбите, да кажем, не са най-гъвкавото нещо. И второто нещо, радиосигнала не е точно като светлината, съответно като направите завой на 90 градуса, вероятността да се върне радиосигнал обратно директно при вас вместо да завие на 90 градуса е доста голяма. Съответно не е много удачно с тръби да стане цялата работа, по-скоро бихте изпуснали кабел в една такава ситуация. Тоест, wireless-а много трудно да го направите да не може да го чуе някой. Не, че с още насочена антена, много хора се заблуждават с това, че насочените антени лъчат само напред. Реално те имат процент, примерно 5-10% от този wireless радиосигнал, отива и назад. Мога да ви покажа снимки от друга презентация, направени изследвания как се разпространява радиосигнал. Така, сега да преминем към wireless протокол 802.11. Той дефинира няколко начина на работа. Имате първи начин, който се нарича ad hoc. Идеята е да можете един или повече девайси без централно устройство да си говорят. Тоест ще ви върна обратно на това, че говорихме с Carrier Sense Multiple Access. Имплементира се този протокол без някой да казва мога да говоря, не мога да говоря. Обикновено това става като всеки един си подава топката на следващия. Проблема е, че реално няма хубави имплементации за ad-hoc мрежи, които да направят автоматична хубава конфигурация на тази мрежа. Съответно, ad-hoc мрежите най-често се използват между два девайса само. Много рядко между multiple девайси. Е възможно, т.е. протокола го позволява, реално няма хубави имплементации на това нещо. Второ важно нещо е, няма значение от това дали ползвате infrastructure mode, което е следващото нещо, за което ще ви говоря. Всеки един мод казва, всеки един девайс в една wireless мрежа, което е 802.11 мрежа, трябва да изпраща пакет, в който записва какво реално поддържа. И това нещо се нарича Independent Basic Service Set или BSS само понякога. Имате и Basic Service Set е важното нещо. Independent в случая на ad hoc казва, че нямаме централна машина.
нямаме централна система, а само всеки да се оправя сам и си казва всеки кой какво поддържа. Мрежата, както казах, без централно управление, станциите трябва да комуникират директно една с друга. Проблемът е, че когато комуникират една с друга директно, без централно управление, всяка една трябва да изчаква другите и не могат да шерват медията много добре. Много неприятно. Реално нямате бродкаст към всички, защото към всеки един девайс ви трябва да се обърнете по-отделно. Тоест бродкаста е малък проблем за тази мрежа. И по тази причина, точно заради тия осложнения, нямаме добра имплементация за мултипъл клиенти и повече от два да работят едновременно с това нещо. Така, как работи CareerSense Multiple Access with Collision Avoidance, което е това съкращение тук, CSMA/CA. Така, имате един wireless и втори wireless е тук, така, второ АП. Едното ви АП изплаща едно нещо, това не е бекон, е бикън. Не. Знам, че може би сте гладни, ама не е бекон. Така. Бикън не е бикън. Бикън запиша с бекон. Блиставал съм буквата, да. Ще го правим. Явно. Явно. Да. Без АП. Не, с АП. С АП. Така. Да. Google it! Та е. Айде ти. А сега се пусни пак. Така. Та, бекончето ни се изпраща АП-то. Това му е wireless мрежата наоколо. Т.е. да кажем, че това е физическото пространство на АП-то, което трябва да обслужва. Това, което прави, когато имате infrastructure mode, е, че изпраща едно бикънче, така. И това бикънче се изпраща през известно време, в което бикънче ние изпращаме Basic Service Setter, което означава ние какви услуги предоставя нашата wireless мрежа. Под услуги разбирате кои от имплементациите 802.11.abcd и така нататък се поддържат, които са ни имплементирани като битове в фрейма. Окей? Okay? И вие си ги изпращате, имате специфичен менеджмент фрейм, да? Колко се изпраща, все пак трябва да знаем точно... Идеята, това тук е изцяло за радиото си говорим, т.е. 802.11 стандарта, няма значение тук следващите неща, това е менеджмент фрейма, следващите неща са надграждания, които използват това. Okay. Т.е. имаш два фрейма, два типа фрейма, имаш data frame, който е много важно и с кой протокол ще го изпратиш. Имаш Management Frame, който е 802.11 и съответно за съответния стандарт, примерно ако работиш на G, ти го изпраща в G, ако работиш на AC, ще го изпраща в 5 GHz AC. Не, така. Ти имаш въпрос? Ако девайса ми поддържа два вида на такъв протокол, примерно B и G, да. Ако девайса ни поддържа два вида протокола и B и G, в случая B и G са в частта, където G реално, G съдържа B в себе си, т.е. използва един и същ стандарт за предаване на информация. В случая обаче, ако говорим примерно за G и N, където N може да работи на 2.4 и може да работи на 5 GHz, не очевидно на 5 GHz имате друг канал от 20 MHz, докато в 2.4 беше 22 не така, MHz. Съответно имате друг тип менеджмент фрейм, който е за 5 GHz, който е основното нещо е колко ви е дебел канал. Ако си на 22, имаш определени данни, които трябва да предадеш, т.е. менеджмент фрейма е нареден спрямо 22 МГц. Ако си на 20 МГц, менеджмент фреймът ти е спрямо това нещо. Като на 5 ГГц, сега може би ще ви излъжа, извинявам се за което, на 5 ГГц би трябвало да се използва 20 МГц канал за изпращане на бийканите. Т.е. най-малкият възможен канал, за да не заемате много от бендовите за всички останали неща. Това е причината. Във всеки един момент, в който АП-то ни изпраща бикани, реално това е данни, които вие трябва да получите и време, в което вие не можете да изпращате данни. Колкото по-често изпращате бикана, толкова по-малко бендовит има за всичко останало. Разбирате ли? Бикана тук ви казва, това е моето АП, всички трябва да предаваме на това АП, това АП поддържа ето и тия неща в протокола. В нашия канал може да се изпраща тия неща, поддържа такива data frame. Окей? Okay? Добре.
При инфраструктурен модул задължително имате access point. Това access point е пича, дето изпраща basic service set. Basic service set, как ви обясних какво включва, включва и допълнителна информация, като например от тук нататък тази wireless мрежа, дали има аутентикация и encryption. Двете неща са напълно различни. Аутентикация означава дали има нужда вие да се авторизирате с някакъв юзер и парола към тая мрежа, за да може да предавате през access point някакви данни и към други девайси. А encryption е след като сте си или преди да сте си предали по-скоро паролата, дали по някакъв начин ще криптирате тази информация по този канал. И което би било хубаво да бъде криптирана на вашата wireless мрежа, поради проста причина, че, както казахме, всички я шерваме, всички може да предават някакви неща. И като видите open мрежа, това означава, че нямате авторизация и нямате encryption. Което означава, че вие си говорите на, представете си го като shared ethernet, само дето всички могат да го чуват. И ще ви върна на атаката с АПА, ще ви върна на всички останали атаки, които можехме да направим, когато имаме физически достъп до мрежата. И ще ви запитам, били ли сте някъде, където няма wireless, освен в планината. Така, замислете се върху този въпрос. Така, имате второ нещо, Extended Service Set, което обикновено в него имате допълнителна информация, като например MAC адреса на Access Pointer. Има и други неща, които в момента не помня, за съжаление, но основното, което нямате в Basic Service Set, е информация за кой е предал тази информация, като MAC адрес. Знаете само името на мрежата си. Така, Multiple Access Point Networks, идеята е, че може да имате, знаете, не, тук в FMI, примерно не е направено така, но може цялото FMI да има, да кажем, 100 АП-та. Което бъде too much, но не кажем, че има 100 АП-та. Представете си, че вие се намирате на първи етаж и сте се закачили на АП, което е wireless мрежа, която се казва FMI. След това се качвате на третия етаж, идвате тук, обаче тоя access point, на който сте били закачени долу, не го чувате тук, просто има много слаб сигнал. Обаче тук в тази зала имаме друго АП. Това друго АП казва, това е същото нещо, не? Това е същата мрежа FMI, само че е на друг канал, не, на друг канал. И на този друг канал имате същата свързаност. Ако не сте си изключвали лаптопа, лаптопа ви би трябвало автоматично да свичне към следващото АП, което чува, което излъчва бикън с същото SSID. Сванете ли това? Същото име, различен канал. Може да и на същия канал, което е много малко вероятно, защото ако двата девайса се чуват се на същия канал, това означава, че ще има между тях по средата някъде ситуация, където двата девайса си пречат един на друг, защото се застъпват и излъчват на една и съща частота. Не така. Това също е възможно, не, да го имате. Повечето хора казват, SSID е съвкупността от Extended Service Set и Individual Basic Service Set. Най-често Infrastructure Mode AP-тата се използват за бридж към Ethernet мрежата, т.е. да влезете в физическата кабелна мрежа и е продължително там нататък на някъде към интернет. Има ситуации, в които не се ползват така, просто се използват за да вържат хората, които се намират вътре в едно учреждение и няма интернет на тая мрежа. Много рядък случай. По-често wireless ви се ползва да се вържате към физически интернет. Ако на АП-то, значи това ли е ситуацията, ако гледаме пак тая картинка, това ни wireless мрежата е тук и така, дясно имате една по-дебела чертичка, това ви е връзката към интернета, реално, съответно всички компютри и телефони, които се вързали на този access point, реално го ползват, за да влязат към мрежата. Затова и по принцип тия девайси ги наричаме access point, защото това е точката, през която влизате навътре към мрежата. Рядко се използват за предаване на далечни разстояния. Въпреки че трябва да ви кажа, че интернета в България тръгна точно заради wireless, защото имаше начин да се предаваш на километри с нормални wireless и да предаваш данни. Така,
Data фрейма. Няма да ви показвам менеджмент фрейма, за него имаме повече информация утре в криптирането, там ще говорим. Идеята каква е, имате фрейм контрол ID, след това имате кое поред ID е предадено като data frame. След това имате първи адрес, втори адрес, трети адрес. Забележете, че тук има sequence control, четвърти адрес. Какви са тия неща? Wireless-а, тъй като вие може да минете през повече от едно AP, т.е. връщам ви тука, може това нещо през wireless да се вържа и към следващото и през wireless да се вържа към още едно AP и реално физически интернета ви да се... да имате тази wireless мрежа горе. И това тук да не е кабел отдолу, а да бъде реално просто репрезентация на wireless връзка между това и това AP. Те двете по wireless да са се вързали. Идеята е, че на горното имате клиент, който е с неговия адрес. Това е клиента, който го изпратил. Той минава през това AP и го предава на следващото AP. Следващото AP обаче физически го предава надолу. При което вече имате по средата едно AP, един MAC адрес, на друг access point, който ви предава тази информация. Поради тази причина имате и втория адрес тук, имате и третия адрес. Възможността в Infrastructure Mode да минете през повече от 4 девайса я има, обаче в момента не помня как точно се имплементира. Тук идеята е да сложите адресите на AP-тата, през които минавате. Sequence Control е Sequence ID допълнителен. Това тук ви е Duration, защото в един момент от времето ви може да предавате няколко пакета в този момент. Следващия момент от времето пак може да предадете няколко пакета. Поради тази причина имате Duration ID. За този Duration, този момент от времето предавате 4 пакета. Това ми е първия Duration, втория Duration, третия в един и същ момент от времето. Имате Quality of Service. Аз лично не съм запознат някъде това нещо да работи нормално. Тоест, това тук го има имплементирано в почти всички девайси. Никога не. Сетвал съм го вече няколко пъти. Говорихме и с Петко за OpenFest, да го сетъпне. Това не работи. Какво се ползва? Дефиницията му е да може да, като в Ethernet, да можеш да дефинираш по-важен пакет от някои от другите. Съответно, тъй като този е по-важен, да ти дадем priority да можеш да говориш повече. Това се нарича airtime, да имаш повече време да говориш, airtime, да получиш повече airtime, не се получава. Frame body-то, вече в него може да имате Ethernet, като в повечето случаи имате Ethernet. Това не означава, че всеки път имате Ethernet, но може да имате Ethernet. И това мисля, че е frame check сумата тук. На целия фрейм. Имате допълнителни контролни фрейми. Имате beacon frame. Beacon frame се използва топъл мънчек, за да каже това ми е SSID-то, това го поддържам и така нататък. И контролните фрейми са през известно време, когато предавате информация, контролно някой друг трябва да говори. Имаме ли въпроси? Така, но тук някакви въпроси. Какво? Много гладен съм бил тук, мерси. Защо се казва MAC frame? Machine адрес, същото като в Ethernet-а, само че... Ами технически пак е на машината. Първият адрес е на твоя девайс. Затова казахме, че Wi-Fi е между Ethernet-а и физическата среда, защото хесно е физическата среда, защото е радио. И в същия момент сме в Ethernet-а, защото реално предаваме Ethernet. Може да не предаваме Ethernet, но просто основните неща, които се предават през 802.11 са Ethernet фреймове. Да? Защо си пъс контролът между адресите? Така, защото този sequence control е за... Ще го прочета по-внимателно, за да ви го разкажа следващия път. Тук имаме кой е първи, втори sequence control, през кои си минал. И да се отбележат, затова са само два бита, защото реално те са достатъчно за четвъртия адрес в фрейма. Четвъртия адрес е destination, първият адрес е source,
тези двата са на АП-та, през които си минал. Може да минеш през повече от две АП-та, само че протокола дефинираше някаква допълнителна врътка, т.е. друг фрейм, който се изпраща за това, че минаваш вече през повече от един. Дали не се рекрейтваше с цяло нов фрейм от мен, примерно вече се подменя адрес, някой от тези адреси тук се подменя с неговия си адрес нататъка. Не го помня, кофти, че съм го обяснявал при няколко години, не съм го забравил. Но ще си го припомня и ще ви го разкажа следващия път. Така, Wireless Distribution Network, Distribution System. Идеята на Меша ви разказах каква е. Имате готови протоколи за това нещо. Може да работи и с ad-hoc мрежи, т.е. аз мога да си говоря с него, той да си говори с някой друг и ние през цялото това нещо да сме направили връзка. Аз да имам връзка към интернет, другия човек също да има връзка на интернет и той да може да си избира през кой от двама не иска да си говори към интернет. Това обикновено се нарича манет, защото вие през мобайл мрежа. По принцип мешовете трябва да са самоконфигурираща се мрежа, за да може да работи това нещо. Тя използва протоколи като тип Batman. И релейването задължително се случва автоматично, не би следвало никой да филтрира трафика там. Което на практика не е така, защото вие винаги искате да филтрирате какво излиза от вас. Така, но тук е някакви въпроси, колко стане часа? Без три. Ще задържите още мъничко само. Добре, основните класове проблеми, които имате, са с подслушването, очевидно. Би трябвало до сега вече да ви е станало ясно, че wireless е totally insecure network, по принцип. Access point-овете, като машинки, които се намират някъде в ефира, в мрежата, и предават информация за себе си, като например MAC адреса си и не какво точно поддържат, са изключително лесни за имперсонация. Тоест аз мога да си сетъп на MAC адрес на моя Wi-Fi и тук лаптопа ми да стане access point, който да бъде същия като това, към който съм се вързал в момента. Няма никакъв проблем. Physical DOS. Physical DOS е свързан точно с микровълновата. Мисля, че се сещате, нали? Като аз запълня ефира, няма абсолютно никакъв проблем. Никой друг не може да говори. Това е physical DOS. Много лесно постижим. Освен това, не е нужно да имате микровълнова. Просто трябва да си вземете едно малко девайсче с една 9-волтова батерийка. Да го сложите в някаква малка кутийка, примерно от цигари, да го сложите в кофта. Това нещо може да лъчи две седмици, съвсем спокойно, и да предсаква постоянно Wi-Fi на мястото, където вие сте го сложили. Има си термин за това нещо, Can of Worm, което може едновременно хем да ви тормози мрежата, хем и да я подслушва. Така. Logical DOS. Сега, RFA тая мрежа, инфраструктурен мода. Цялата мрежа как работи? Всеки един девайс трябва да се асоциира, т.е. да се представи на АП, което изпраща бекона. Това е важното нещо. Всеки път, когато вие получите някакъв бикън, по принцип, когато за първ път се връзвате към мрежа, вие получавате първо бикъна, за да разберете коя е тази мрежа, как ви си настроите девайса и така нататък, след което вие изпращате информация, която е directed към това, дето е извикал, който ви е казал Basic Service Set и Extended Service Set. Давате му тази информация и той трябва да реши дали на вас ще ви дава време, airtime, през което вие да говорите, което е важната част. В случая, тук говорим за Carrier Sense Multiple Access протокола. Тоест, този бекон се изпраща за всички, за да могат да разберат, че АП-то все още работи, а пък АП-то е този пич, който казва Clear to Send. Окей? Което е най-малко, предаваме си там щафетата, да. Само, че не е баш предаване на щафетата, защото един го командва това нещо. Боян постоянно поправя за това, защото аз го сравнявам с Token Ring, което е баш предаване на щафетата, пък тук не е баш така, защото АП-то казва кой може да говори. Щафетата винаги минава през един. Да, щафетата винаги минава през един на едно централно място. Dungeon Master, да, той е Dungeon Master, точно. Нето да задава нещата. Съответно в тая мрежа, това с пушката следващия път, в тая мрежа можете да направите една много неприятна атака и тя е да се представите за това, дето се е вързал и да кажете на АП-то, ами аз си тръгвам.
И проблема е, че ако аз може да имитирам гласове, реално, ако си говорихме по телефона, и представете, че сме разделени в две зали, просто си говорим по телефона, и вие познавате хората от другата зала, и аз съм в другата зала и просто ви кажа, аз си тръгвам, обаче от името на Митко, и вие познавате Митко и ще си кажете, а той Митко си тръгва. В същия момент обаче Митко си е там, аз просто съм казал, че си тръгвам с неговия глас. Абсолютно същото нещо важи за wireless-а и работи много добре. Което е много приятно, защото реално аз мога да направя тая атака много лесно. Имам си тулче, с което го пускам, то детектва кои са хората, които са в тая мрежа, девайсите, които са в тая мрежа, защото те се обаждат постоянно на Петю. Нали? И аз само слушам малко, виждам ги кои са, събираме адресите и след това само какво правя, обаждам се на Петю и му казвам, тръгвам си от името на всеки един адрес. Wireless не работи. Значи той ги е кикнал, обаче тъпото е, че всичките девайси, които той е кикнал, те сега се опитват наново да се вързват, които пак му е дел от тая тайна. Защото те пак изпращат Association Request. Това обаче е много готина атака, за по-нататък утре ще разберете, за криптографията разчупим на мрежата. Защото при Association-а ние си разменяме паролата. Което е готино, защото колкото по-често си разменяме паролата, толкова по-голям шанс имам аз да я докопам. Независимо, че е криптирана. Супер! Да, и on that note, ще оставим това за продължение утре.